После не трябва да ексит играти. Да. Трябва да ексит, не? Така, отивате да платите. На кой да го дам? На вас ли да го дам? Да. Мама ще плаща. Мила, и аз сега плащам. Миналата седмица и купих на моята дъщеря, че има рожден ден тази седмица, и купих маратонки, изпратих ги и така, покрай нея на малкия. Ще се сърди. Ево, това е така. Така днес коледирате и ги пратя на почивката. Тя има две внучета, за мен са превнучета. Едното на сега вече четвърти една година. Веселина на 4 години. Не би оставила сервиза, те има сервиза. Пратен коли би оставила дъщеря и с децата да работи днеска. Тя работи. Преди 100 пъти звънеха, защото добре казват. Да, питат пак, не е много.